Здравейте! В този видеоурок ще разгледаме добавянето на учебно съдържание към вече създаден предмет. От навигационното меню на системата кликваме върху бутон Предмети, където ще изберем този предмет, за който искаме да изградим учебно съдържание. Страницата може да бъде персонализирана на база предпочитанията на преподавателя, чрез добавяне, премахване и разместване на различни модули. Освен това, може да бъде персонализирано и навигационното меню на предмета чрез добавяне, премахване и редактиране на бутоните. За да добавим учебен план на предмета в секция Информация, е необходимо да изберем бутон Информация от навигационното меню на предмета, след това изграждане на съдържание, тематичен план. Въвеждаме име на тематичния план. Избираме бутон Подаване. Необходимо е да попълним информация за тематичния план, след което настройваме опциите за достъпност и избираме отново бутон Подаване. След като преподавателя е създал тематичен план, е необходимо да добавиме уроци към него. Това става посредством бутона Добавяне на урок. В полетата на страница Редактиране на урок записваме заглавие, дата и час на урока, описание и избираме бутона Подаване. След като преподавателя е създал тематичния план и е добавил уроци, е необходимо да качим самото съдържание на уроците. Ще добавим материали в секция Съдържание, като използваме учебен модул, защото той визуализира материалите за даден урок в много удобна дървовидна структура. Необходимо е да изберем бутона Съдържание, след което избираме Изграждане на съдържание от отпадащото меню кликваме върху Учебен модул. Попълваме информация за учебния модул и избираме бутон Подаване.
Тези стъпки водят до създаването на празен учебен модул в секция съдържание. За добавяне на материали в учебния модул е необходимо да влезем във вече създадения модул и да започнем изграждане на различно по вид учебно съдържание. Това става след като изберем бутона изграждане на съдържание и от падащото меню избираме някои от различните типове изграждане на съдържание. Ние ще изберем елемент, тъй като този тип изграждане на съдържание ни позволява да прикачим файл и същевременно да добавим текстово или снимково съдържание чрез използване на текстовия редактор. В системата имаме възможност да добавим и интерактивно съдържание, като видео, снимков материал, презентации и други от публичното пространство в интернет, без да е необходимо сваляне и качване в платформата за обучение. Това става чрез избирането на бутон изграждане на съдържание и след това избираме някои от типовете в групата Mashups. Ние ще използваме YouTube. Посредством интегрираната търсачка намираме видеото и кликваме на бутона Избери. След като сме избрали видеото, може да редактираме името, да въведем описание, да изберем изглед при визуализиране, да прикачим файлове и други. След като сме готови, избираме бутон Подаване.